Към момента сме отделили инфекциозното отделение, сме декларирали, към момента имаме 17 легла с готовност за разкриване на 34 легла за прием на пациенти. Но тъй като Русия е в регион, в който около две области около нас няма инфекциозни отделения, ние се подготвяме и сме предприели мерки с писмо към РЗИ за разрешение да ползваме помещение на комплексен онкологичен център, който е в старата ни сграда и е изолиран от всички други помещения и болни, да го оборудваме с готовност да разшириме капацитета за прием на болни. Като идеята е, ако се наложи да ползваме изолатора изцяло само за пациенти болни от COVID, под леките случаи да бъдат преместени и изолирани в отделна сграда. Тоест, имаме готовност, очакваме разрешението, ние сме предприели мерки вече по оборудване на това помещение, да увеличим капацитета за изолиране на болни хора. С колко легла там? Предвиждаме около 20 легла допълнително с възможност за повече легла, тъй като там етажът е свободен и в зависимост от ръста на епидемията, дай Боже да не се случи, да разкриваме повече легла, да поемем повече хора. В зависимост основно тежко болните да бъдат настанени в инфекциозно отделение, при необходимост вече и да разширим по-леките случаи за наблюдение, които не са доказани, тъй като към момента, нали, заповедта на министъра първата не е отменена, ние сме длъжни дори и с отрицателен резултат да го наблюдаваме следващите 14 дни, което сами разбирате, че при един наплив и тая психоза, която се създава в населението, е възможно да се увеличи броя на наблюдаваните хора. Към момента говориме за пациенти, преминали през ГКП Дунав мост. Тъй като е създадена стройна организация от Министерството в лицето на РЗИ, има изградени постове на ГКП Дунав мост. Когато се пристигне лице, се прави мониторинг откъде идва, от коя област е. Ако няма температура, този лист се изпраща към съответното РЗИ, към съответният личен лекар и се извършва наблюдение. Инфекциозни отделения, да, ние тук сме на първата линия и приемаме всички спешни, които в момента имат симптоми на заболяване от COVID. Заповедта на министъра първата е, че ако е във вътрешността и се открие тези неща, съобразно местонахождението на лицето се изпраща до най-близката болница. Защо казахте две области още, които нямат инфекциозно отделение? Ами Силистра, Разград е с намален капацитет, но това не влияе в момента в случая. Ние просто поемаме спешните случаи, които са с симптоми на от ГКП Дунав мост. Пак казвам, системата е много стройна, прави се запитване на всеки пациент дали е бил в Италия, в Китай, в Сърбия, в Хърватия, които влизат в България. Ако няма симптоми, всички минават през тази анкета. Ако нямат симптоми, се изпращат на съответното РЗИ, че са преминали границата, че са били в тая посока. И оттам вече, в зависимост от състоянието и наблюдението, приличния лекар се при симптоми се насочва към най-близкото инфекциозно отделение или клиника. Няма ли опасност, както ми се стъла, се случва, пациенти, които нямат реално такива оплаквания, имат някакви съмнения да напълнят отделението? Всъщност, много трудно е да определим кой е реално болен и кой не е реално болен. Ние сме длъжни да направим този преглед. За всички пациенти, пристигнали при нас съмнение, се прави бърз тест за грип. Тоест, да отпадне възможността дали е грип или не. Това е най-бързото нормално, което може да се направи в случай. Това се прави. Пациенти, които нямат температура, дали се насочват към личния лекар за домашен стационар, т.е. домашна карантина и за наблюдение. В тази връзка излезе и последното разпореждане на министъра. Вече са съмнения за COVID и за наблюдение, дори и да нямат симптомите, личните лекари имат възможност да издават болничен лист за карантина до 14 дена. По отношение на предпазните средства за персонала, осигурени ли са? Каква е ситуацията? Към момента с наличните средства, които имаше болницата, имахме достатъчно, за да поеме първоначалната вълна. Днес ще получим от регионалната здравна инспекция 100 комплекта маски, костюми, очила, с които на първо време ще можем да
поеме така необходимият поток от граждани, като имаме уверение от тях, че при необходимост ще получим още. Болницата е предприела мерки още миналата седмица и е закупила със свои средства комплекти, за да можем да осигурим нормалния процес на работа на нашите медици, тъй като тяхният живот наистина е изложен на риск и трябва да се грижим и за тях. В момента има отделен сектор с три стаи, всяка от които има по две легла, в които могат да се приемат пациенти съмнителни за коронавирус. При нужда би могло цялото отделение да се превърне в един огромен изолатор, в който да се настаняват пациенти, може до 34 пациента, като за останалите пациенти, тъй като ние лекуваме и други видове инфекции, чревни, невроинфекции, други въздушно-капкови инфекции, в момента знаете, че има втора вълна на грип Б, така че за останалите ни пациенти, ако се наложи, могат да бъдат на друго място с разкрити допълнително легла при отяване. При положение, че да речем имаме такъв пациент, какъв е пътя, който се изминава за неговото тестване, лечение и всичко останало? Пациентът се хоспитализира в инфекциозно отделение, в изолационна стая. Персоналът, който го обслужва с всички необходими предпазни средства, взема се веднага проба, назофарингеален секрет, който до този момент се изпращаше до Националния център по заразни и паразитни болести в София, но от понеделник вече ще има разкрита лаборатория във Варна, в университетската болница Света Марина и ще бъдат изпращани там, така че може би ще имаме по-бързичко резултати. И пациентът се лекува с стандартните средства за лечение на вирусни респираторни инфекции. Казахте само трима инфекционисти. Как достатъчни ли са в тази ситуация и изобщо как ще се справите, ако се наложи голям брой пациенти да дойдат? Към момента отделението по инфекциозни болести в Русе разполага с 4 инфекционисти, от които един е в продължен отпуск болест, тъй като получи инфаркт. Да, те са много малко и са недостатъчни, но на този етап, при този капацитет, който имаме, успяваме да се справим с задълженията, т.е. те успяват да се справят с задълженията, да покрием необходимостта от лекари в отделението. Направили сме предложение през областния управител към министър-председателя и към държавата при необходимост да бъдат използвани резерви от войсковия запас, но това е вече при епидемия или пандемия. Също така имаме договорки при необходимост да се обърнем към министъра на здравеопазването, да бъдат изпратени и по-точно казано командировани от големите болници и клиники в България на помощ инфекционисти.